Качахме се вече на Сопотския лифт. И колко? 20 минути. Може ли да засечеш? След колко време ще стигнем там? Я да видим назад какво става. То сега возят по-меко, бе. С нещо, като бяхме предния път, беше преди 4 години. Тук тръскаше, чуваше се лангър, лангър. То тогава имаше и повече хора. Или те са качили вече. Обикалят Балкана. Снежко ма етапи. Ставаше, като се вози. Виж как са навигирали. Правили са му обаче някакво обновление на ремонт. И ги пътечките. Моторджийските. Има горе. Че има и табели знаци. Не идейте, скача. Мале, мъж брат, с това я порасна. Кое? Храст, с зимата къси. Идвахме, беше това. Ще растат с природа. Гледам мрежи наслагали. Закусват тези мрежи. Моторджийски ли са? Да насочват къде са пътеките. Зимата ли карацки? А, чак тук през дървета ли? Но тия южни склона и какъв сняг може да има зимно време. Е, има подобрение на лифта. Сега не скърца, не скребуца, не подскача, не дранче. Как задуха лек ветрет, не ще се чува. Ние сме на 81-ви номер. Е, отгоре се връща. Кой е? Трети номер. Е, още половината не сме качили. Връщат се. Да питаме горе как е. Духа ли? Студено ли? Каква е температурата? Е, че красота. Скалички. Красиви, като пирамиди. Здравейте! Здравейте! Горе температурата как е? Моля? Температурата. Прекрасна. Е, добре. Какво? Страшно ли ти? Много, ама... Е, като паднеш и то, то меко бе. А, да, бе, меко нещо, ама няма и тук долу. Меко бе. Меко е. Здравейте. Здравейте. Много меко, а? Я виждам какво е. Оха, как е изровено. От отдолу камалакът. Някаква вода е текла тук. Пороеща. Здраве! Тук лангарка яко. Днеска прекрасно време. Слънчево. Горе на време облачета има. По-хубава е гледката. Е, ми да. Е, навръщане пак ще поснимаме как се.
между леенето и скачането от лифта. Еха, какви урви от додолу. Значи може да се каже, че горе-долу сме средата вече. Или я подминаваме средата на трасето. Ако имаш бъбречна криза, тук ще ти мине. И страхова невроза. Да, и страхова невроза. Ако щъкне грамотеецата, има ли вероятност човек да го засегне и да има някакъв инцидент? Засяга го директно. Всичко около тъпен метал гледа. Само метал е? Не позволяват. Това проверяват времето, предварително го следят. И виждат ли, че... Една малка разходка от станцията на изток. Това е знаменцето или как да показва къде вятъра духа тези, които скачат с парапланерите. Град Карлово, Сопот, лифт и Жълт Кантарион. Днеска не е много топло, шарено времето, защото има и облаци. Пухкави, пухкави като памук. Красота. Удивителна. Даже има и предложение, разходка с джип до Добрила. 50 лева на човек.
тарваки са. От голямата гюрлантия. Много шумно горе, а? Ай, надолу в фурната да влезем. Колко градуса е тук, те и погледнали? Не. Я погледни. 21. 21 градуса е горе на върха. Е, на върха. Откъдето взехме лифта, да се повозим малко и на надолу. Надолу по-лесно слиза качели, а? Здравейте. Може да погледнеш колко е градуса или после. Добре. Давай. Чакай. Чакай там, като се лежи на очи бялото поне. А, да не паднем? Да. То ниско е. Малко ще не заболи. Добре, иди. Постигнахме. Не спирай! Оп! А, няма аскеза. Яла да видим тук какво става.